Добър ден! Днеска ще ви направя видеоклип. Реших днеска да направя видеоклип и да го споделя с вас. От вчера започнах да правя рисунки и много хубави стават. И реших да играя с вас на предизвикателства. Ако и вие сте навити, пишете ми като коментар какво искате и дали ви хареса този видеоклип. Може да ми пишете какво искате, или други какви видеоклипове да направя. Ако ви хареса това видеоклипче, дайте палеца нагоре. Ако не ви е харесал видеоклипа, надолу. Предварително ви благодаря за харесванията, коментарите тук долу, и който не му е харесал видеоклипа и коментар също може да направи палец долу. Вие се решавате. Благодаря ви предварително. Чао!